На трето место Веселин Недевски, Биодринкс. Възпоменателна купа, медал, традиционна бутилка и предметна награда. На второ место номер 15 Стефан Стоев, Ара Гаврово. Многократен републикански шампион. Този път остана на второ место, но така, за бъдеще ще има нови пилоти. На първо место от южната страна на Балкана Стефан Панчулов, номер 55. Светле Радитим. Отново господин Белчев връчва възпоменателна купа, възпоменателен медал. Да се помни 39-то издание на Лозана 2007. Може да стартирате. Честито на победителите! Хоби 3. На трето место Кирил Илиев, номер 87. Извиняйте, може ли да отпреми шампанско? И шампанско. На второ място един много атрактивен състезател. Познавам го повече от 20 години. И това е Милчо Стевчев. Честито. На второ място дългогодишен национален състезател. Беше прекъснал известно време спортната си кариера, но продължи с успех. И това е номер 78 Стефан Георгиев. От южната страна на Стара планина. Евко Рейсинг Казалък. И на първо място отново представител на Южна България, южната страна на Балкана, номер 5 Тихомир Златков. Три минути 28 секунди и 98, мисля, стотни. Това беше рекорда на трасето днес, поставено от Тихомир Златков. Един млад състезател, който се проявява вече като изключителен добър пилот. И това е Стефан Панчугов. Ще умориме кмета, но мандата остана малко, господин кмет. Много нещо да кажа за 3 дена. Аз, понеже съм съветник от общината при господин кмета, не знам, че ни остава малко още, ама нищо не се знае в този свят. Какво може да стане? На второ място се класира номер 5 Тихомир Златков. Отново Евко Рейсинг.
един изключителен пилот, който познавам от повече от 30 години и никога не е бил с най-добрата машина, с която може да участва. Винаги участва с нещо. Тишо, как да кажа? Втора употреба, или? На първо място, генералното класиране. Номер 52 отново Ники Златков. Обявявам крайното класиране за група N, груп А и N.